Последно време нямам изобщо никакво настроение. Станал съм супер заядлив. Братле, ти луд ли си, бе? Не се депресирай. Да ти приличам на луд? Не? Извинявай, вината не е в теб. Случи се нещо нередно. Какво има? Чакай малко. Ало, мамо? Добре, мамо. Окей. Братле, излезна ми една тежка схема за много кинти. Трябва тръгвам. И братленце, Да? време е да го смениш този телефон. Ало? Ами, Джесика, просто ми липсваш. Yes! Yes! Опа!